Защо живеем? Какво е живота човешки? Нелепа случайност, грешка, безсмислица или какво? Защо в омагьосан кръг безспирно се лутаме, сякаш заключени между нежелано раждане и още по-нелеп край – смърт? Какъв е смисъла на кръговрата? Къде мечтите си да устремим, щом искаме или не искаме? Пръста телата ни ще приюти. Подобни въпроси гнетят ни през целия ни земен път. И тъй потъваме в догадки, а пък годините летят. И няма време, скоро виждаме, за губене, за търсене на път, защото докато годините минават, поглъщани от всякъде грехът. И щом в оковите му се окажем, въпроси като сняг валят. И по-студено е в сърцата. И приковава ни ледът. А много малко нужно е човече да разтопи се в леденената стена. Свободни да сме от оковите, необходим е лъч от светлина. Той сгрява ти сърцето, топлина дарява. Той осветява пътя на живота твой. Той отговор на всичките въпроси е. Осмисля кръговрата, дава ти покой. Той казва ти: не е случайност, че в съществуване съм те призвал. Аз искам в изпита по пътя към небето да бъдем заедно. Творение и Творец. Творецът твой, човече, сам Отец е. Чрез святия си дух те той роди, чрез жертвата Исус, която стана. От тежките окови те спаси. Греха и мой, и твой понесе на плещите си и прикова на грубия голготски кръст. С кръвта си свята ни изми и освети ни, и нов живот ни подари. И ако днес се питаме защо живеем, какъв е смисълът от нас на тази земя, нека не губим дни, години, а да погледнем на Христа. Че Той лъчът е, който ни огрява, че Той е пътят ни към вечността, където няма мъка, сълзи и неволи, където Бог е цар чрез любовта. Огледай се, приятелю. Годините минават и няма време да прахосваме това, което Бог от нас очаква, за да достигнем смисъла. Живот с Твореца свой в вечността. Зато и сърцето, от леда стопен, освободено пред Бога свой разкри и изповед заветна днес стори. Кажи му: нямам време, Господи, да лутам се без Теб насам натам. Вземи в ръце мен, грешното създание, и изпълни ме с любовта. Да, нямам време да живея за друго аз на тази земя, зато и те моля, дай ми сили и помогни да не греша. И щом съзреш в мене човека, освободен от грях, съмнения, ти вяра възрасти, надежда, че има смисъл в този живот, щом ти си с нас. Амин.